Три действащи паркинга има към момента в района на най-голямата болница в Югоизточна България, УМБАЛ Бургас. Да се намери място на тях през деня обаче мисия невъзможна. Десетки сигнали, включително и в телевизия СКАТ, постъпват ежедневно от граждани, които се оплакват, че не могат да стигнат до здравното заведение с автомобилите си. Вместо на хора, които действително се нуждаят от здравни грижи или на медицинския персонал, там са паркирани колите на граждани от съседните жилищни блокове. Проблемът не е нерешим. По предложение на ръководството на болница, кметът на Бургас Димитър Николов е внесъл две докладни записки за разглеждане в Общинския съвет за нова организация на два от паркингите. След обследване първите два часа ще бъдат безплатни. Ще почне да се заплаща след втория час. Това се взе като идея, тъй като общо взето два часа са едно нормално време за свиждане и за работа с документация, изписване на болни, така че ще има възможност и да има по-голям оборот, така да се каже, на автомобили за хора в нужда. И същевременно се надяваме с тази регулация да освободим и част от забранените места, тъй като голям хаос създават тези автомобили, когато се налага линейка, особено да достъпва до спешния център. По първоначални изчисления, реорганизацията на паркингите ще струва около 33 000 лева, а очакваните разходи за поддръжка за месец ще са около 4 000 лева. Двете предложения ще бъдат разгледани на заседанието на Общинския съвет в края на септември.